В указа, изрично се подчертава, че ембаргото е реакция на антируските санкции, наложени от Европейския съюз и останалите засегнати страни. Въведената през август 2014 забрана за внос на млечни продукти, месо, подове и зеленчуци първоначално беше в отговор на наказателните мерки, предприяти от Запада заради конфликта в Източна Украина и анексирането на полуостров Крим. Според Москва, ембаргото е в защита на националните интереси на Русия. Вече 7 години Путин изтъква, че това ембарго помага на страната му да подобри собственото производство и да стане по-независимо от носни продукти. От забраната са засегнати всички държави в Европейския съюз, в това число и е Великобритания, както и Съединените щати, Австралия, Канада и Украина. Въпреки това, в руските магазини непрекъснато се появяват западни продукти, внесени нелегално в страната. Сред най-търсените са сирената от Италия и Франция, продавани на баснословни цени. За да спрат контрабандата, руските власти редовно унищожават тонове за на границата продукти. Потребителите в страната не са доволни от ситуацията и се оплакват от лошото качество и Високите цени на местното производство. Според експерти, изключването на чуждестранната конкуренция е довело до създаването на монопол и неоправдано високи цени на руските продукти.